Здравей, приятелю, как си? Много съм добре, Слави. Много ви благодаря за поканата отново да бъда тук пред вас. Всяко нещо си има цена, разбираш. Не може просто да кажеш, Слави, благодаря ти, че ме покани. Винаги и в любовта е така. Ти на мене, аз на тебе. В смисъл, по принцип говоря. Винаги има договорка. Нема начин да не ми изпееш дефект, го разбираш ли? Просто няма, разбираш ли? Няма. Предния път я изпя два пъти. Как мислиш, че сега ще разминеш, бе, човек? Аз много обичам тая песен. Ти знаеш, че аз я слушам всеки ден. Дефевго, на себе си пея. Слави, не тръгвай. Слави, не тръгвай, моето момче. Дръж се, мъжки. Дефевго. Ами, трябва да попитаме бенда, защото не сме репетирали. Ти мислиш, че не съм ги попитал, бе, Михалис? Той е бенд, да не мислиш, че сидат само там и държат китарите за красота, бе. Мислиш, че не съм ги попитал. Чакай, чакай за секс от шек. Чакай, приятели, знаеш, че те обичам. Чакай, само чакай. Евгений, вие знаете ли песента Дефевго? А ти как мислиш? Мисля, че знаете! Как мислиш? Дайте един микрофон на моя приятел Михалис. Само куплет и припев, ей така да ми омекне сърцето, разбираш ли? Дай един микрофон, дай му. Готов е си? Хванахте ме неподготвен. Спокойно, как не си подготвен? Дефевго, тая песен, тя на мен ми е химн, бе. Не си подготвен. Куплет и припев заради мен. Ако... За любовта ни. Окей, thank you. Thank you. Благодаря. Хайде. Θα μείνω όλη νύχτα στην πόρτα σου. Θα μείνω όλη νύχτα στα σκαλιά. Αστέρια θα πάρω αγκαλιά. Θα λέω το όνομά σου σιγά. Εγώ σαν μόν. Δε φεύγω όσο κι αν θες. Δε φεύγω κι ας έρθει χειμώνας και βροχή. Τα βράδια θα παγώνει η ψυχή. Ο ήλιος θα καίει το πρωί. Για πάντα εδώ είναι το κορμί, εδώ είναι η ζωή. Δεν φεύγω αν δεν φύγουμε μαζί. Μπράβο! Many thanks to the band. Сега вече всичко е наред. Остига този микрофон. Остига този микрофон. Сега вече всичко е наред. Получавате каквото искате, както гледате. Ето, аз сега ще кажа, че датата на концерти в София беше променена за 6 октомври в зала 1 на НДК. Ако не беше изпел Дефевго, нямаше да го кажа, разбираш ли? Сериозно ти говоря. Всеки човек си има си някаква цена, разбираш. Моята цена е Дефевго. Даже ще го кажа още веднъж, поне предния път го изпея два пъти. Датата на концерта на моя гост, Михалис Хаджианиш, който е мой приятел и е голям пич, беше променена за 6 октомври в зала 1 на НДК. 6 октомври в зала 1 на НДК. Виждаш ли? Всичко си има... Много ви благодаря, много мило. Как си, приятели, сега ви кажи? Добре съм. Много се радвам наистина да бъда отново тук. Наистина е уникално преживяване за мен да бъда тук. Не само в шоуто, но... Само, че ми се струваш тъжен. Аз искам да знам защо. Защо си тъжен? Случило ли се е нещо?
Защо мислите, че съм тъжен? Защото съм психолог. Просто съм психолог, разбираш ли? Аз не мога е така да приемам хората. Веднага прозирам, виждам. Аз съм като врачка, като екстрасенс. Прозирам. Случвало ли се е нещо? Какво виждате? Когато виждам, че си натъжен или си изморен, виждам, че си много по-емоционален в някакъв по-така личен, интимен, тъжен план. Защо? Why? Why? Не се смей. Аз знам английски. Просто се правя. English language is my second born language. Do you understand me? For me it's no problem. Много добре ви разбирам. For me it's no problem. Nothing. Everything is cool. Tell me, why are you set? No, maybe tired, maybe. No. Не. А какво си? Аз мисля, че... You're a top presenter, but that's мисля, psychology. Мисля, че сте невероятен шоумен, но мисля, че не трябва... Не съм добър не, да малко да ви редактирам. Аз прозирам присъствието на една жена през дебели стени. Един мъж изглежда така, или тя нещо е недоволна, или тя те е зарязала, или още тя стои в основата. Кажи ми, какво се е случило? Скарал си с нея. Голем прас, много важно. Не ме е напуснала. Значи ще напусне. Нищо емоционално не се е случило. Те така правят. This is what they do. Винаги си тръгват. Или поне при мен е така. Нямам представя, що става. След седмата, осмата си помисля, че в мен е причината, но за сега, може би не съм виновен аз. Ти не би да имаш сериозна връзка и тя да си е всичко наред. Всичко е наред. Значи няма. And I was so happy coming here. Толкова щастлив бях да дойда да ви видя отново. Ба знам, аз оценявам това, нали? В крайна сметка ти не виждаш мен, ти виждаш мен, но чрез мен виждаш всички зрители. Българите много те харесват. Не случайно ти ще имаш концерт на 6 октомври в зала 1 на НДК. Не случайно, защото хората те харесват. Както казахте, шоуто беше сменена датата, беше преместено за 6 октомври, поради това, че както всички знаем, в България в момента председателства Съвета на Европейския съюз. Затова ли ти падна концертове, човек? Значи затова ще ми падне и моето шоу, като гледам. Аз търся причина, пъти виж къде била причина. България е европредседател. Както е, шегувам се. Няма значение, хората и без това те харесват. Сега ми кажи, всичко наред ли е в личен план? Къде е да криеш от мен? Много съм, много голяма чест е за мен наистина и ще се радвам отново да се върна и да се срещна с публиката. Как беше предния концерт? Много специална е България за мен. И също вашето шоу, разбира се, да бъда тук. Разбира се. Как беше предния концерт? А, вие не дойдохте, така ли? Михалис. Приятелю мой. Толкова за приятелството, да ви казвам. Аз нямам време вечер да хода по концерти. Аз работя. Не съм като тебе. Имаш щастлив личен живот, пееш Дефевго, ходиш по света и пееш концерти. Аз съм всяка вечер тук. До есента. Какво да направя, за да ви накарам да дойдете на моето шоу? На 6 октомври съм тук. Аз и без тази съм свободен тогава. Ние с Кокобен. Може да дойдем да ударим. Okay. Няма проблем. Okay. Ще дойдем, ще ударим с Кокобен. Теб, който свири на живо. Продавам оркестър. Много са добри музиканти. Малко своеволни. Скъпа им е издръжката, но... Мога ли да използвам моите приятели? Имам ли вашето разрешение да използвам приятелите си? Аре, стих, глупости, бе! Добри музиканти се търсят навсякъде. А добри певци, както е, да не говорим. Значи на 6 октомври ще дойдеме. 6 октомври, Евгения, виж каква дата е. Не, какъв ден е, аз пък хвадам. Какво да го видя? 6 октомври е след 5. Каква дата е? Какъв ден е? Събота. Идеално, сатърдей. Гъмзата е на участие. Сатърс. Айде бе, на участие. Добре, ще дойдем да участваме.
Кажи сега, каниш ни, Михалис, каниш ни като зрители или като участници? As participants. Като участници? Окей. Okay. Добре, ние ще участваме, ще го жабре. Хайде, бе! Ще научат Дефевго. Ще изпеят Дефевго и свира на Дайре. Ще пеят Дефевго. А у нас свата в Хайредин, кой ще... Айре, без коментар, без коментар. Тихо, тишина. Ами, нямаме обаче Дайре в тая песен, но ще го направим. Световно известен си! Удар под кръста. Михалис, удар под кръста. Ще измислим да... Аз ще пея. Ще пея бекграунд. Тая песен много я харесва. Как ти върват работите в Гърция? Продължаваш ли да си толкова популярен? Хората ти се кефят. Гледах в YouTube един твой клип. Пееш пълно с хора в Гърция. Разбира се, песента Дефевго. Пълно с хора. Пеят заедно с тебе. Те изпяха цялата песен вместо тебе. Доставя ли ти удоволствие? Разбира се, че ми доставя удоволствие, защото музиката е любовта на живота ми. И що се отнася до Гърция, мисля, че страната в момента лека по лека се изправя на крака. Качи ти гъркиня ли? А има ли приятелки? Може ли има приятелки? Не се смея. Може да кажеш, имам приятел, шоумен, България, моят готин, Ерген, добро момче. Аз имам доста приятни момичета, които наистина ще трябва да ви запозная с тях. Кога? Кога да дойда? Аз обичам лятото да ходя в Гърция, както хиляди българи. Лятото идвам в Гърция. На Халкидики. Ще дойда на Халкидики. През горещото гръцко лято. В Солон ще дойда. Само кажи, идвам. Тесалоники, come here and I go to Тесалоники right now. Първо се трябва да дойдете и не само в Солон, и на други места. Фатина не съм ходил. Другото съм само в Солон и на Халкидики. Да си купа калмари. Не съм ходил в Фатина. Трябва да отида в Фатина, наистина. Ти в Фатина ли живееш? Да, там живея, Фатина. Фатина. Атина, правилно ударението, Атина. Това е добре, много хубаво. Ще дойде. Иначе като организираш, просто ще кажеш, имам приятел от България, много готин. Те сега са начало на Европейския съюз. Да го приемем с отношение. И аз ще дойда и въобще всичко ще стане, ще направим шоу. Но ако тя все пак ти каже не, не дей да се плашиш. Я не се обаждай, бе, новобранец. Дей да говориш ти. Има да ме стигаш. Приятели, ще изпееш още една песен. Тук са ми написали в сценария, че има една специална песен, която ще изпееш, която е... Не мога да я прочита, защото е на английски. Парта, ола, дик, ка... Сол. Как ще го кажете това на български? Не, имам никаква представа. I have no idea. Но това не ме тревожи. Ти ще изпееш, ще стане голямо шоу. Много е. Приятели. Аз имам вече идея как можем да направим нова заглавие на песен. Ти има идея как ще ме запознаеш с приятелките на твоята жена. Мисли за мен като за твой приятел. Ние ще пеем с тебе, ние това работим. Но личният ми живот е важен, разбираш ли? Не се от дете говори за мен, ти! Ти ще от предаването наблюдател, ще гледаш. Лигно! Шегувам се, приятели. Заповядай, изпей тази песен. Ще трябва да дойдете в Гърция. И ще оставете всичко останало на мен. Идвам. Само свирни и съм готов. Thank you, my friend. Уважаеми зрители, нека видим новата песен на моя приятел Михалис Хаджиянис. Заповядай, приятелю. Δέρμα τα ψέματα, σε προκαλώ σε μάχη. Θέλω να λιώσουμε κι ας γίνουν όλα στάχτη. Όταν τελειώσουμε είμαστε εμείς μονά, μας αρχίζουμε νόημα ο φόβος να.
ψέματα. Σε προκαλώ απόψε μαχαιριά βλέμματα. Η λογική μου κόψε. Μέθυσα και ένιωσα να με θεώσει για λίγο. Πως έχω δύναμη δεν να έρθω και να φύγω. Μια καρδιά που ξέρει μόνο να αγαπά. Έχει μάθει να χτυπάει δυνατά ερωτά. Ή κοιτάνε, μη ρωτάς, χτύπα με. Πάρτα όλα όλα δικά σου, καλή φωτιά, φωτιά σου. Βάλε φέρνω σώμα, ναι σώμα, κάνε ό,τι θες λίγα ακόμα. Τα ψέματα είναι ο πόθος φέρα. Φύλα μα λύπητα κάνε τη νύχτα μέρα. Μέθυσα και ένιωσα να με θεώσει για λίγο. Πως έχω δύναμη και να έρθω και να φύγω. Μια καρδιά που ξέρει μόνο να αγαπά. Михалис Хаджиянис!